преминаваме към втора точка от дневния ред. Информация за проект, интегриран проект за воден цикъл на град Враца. Господин Иванов, вие ли ще докладвате ли? Госпожа Рашева. Уважаеми дами и господа, през изтеклия месец строителството по водния цикъл беше повлияно от спряното плащане по оперативна програма околна среда и неверифицираните средства от Министерството на околната среда и водите към община Враца и към останалите общини, разбира се. Строителството на ВИК клоновете беше силно намалено поради липса на финансов ресурс на строителите. Те не могат да плащат на екипите си, екипите спират работа и поради това много участъци са недовършени. Във връзка с това и с усвояване на средствата, отпуснати на община Враца от публична инвестиционна програма Растеж и устойчиво развитие на регионите, кмета на община Враца издаде указание към строителния мениджър на проекта за приоритетно завършване на започнатите вече участъци и възстановяване на настилките и околните пространства. Работеше се по изпълнение на тръбопроводи, за което вече имаше издадено разрешение за начало на работите от инженера, връзки с съществуващи такива, сградни отклонения, изключване на участъци от старите водопроводи, които няма да останат след реконструкцията и превключване на абонати към новоизградените водопроводи. Реконструкция на водопроводната и реконструкция и удължаване на канализационната мрежа етап 1 завършиха изцяло работите по водния проект по главната улица Мир в квартал Колата в участъка от входа към Враца до площада пред кметството. Там в момента ВИК Враца подвързва абонатите към новия водопровод, по който е пусната водата и се извършва възстановяване на асфалтовата настилка. Завършили се водопроводите и връзките по улица Донова в участъка от улица Екзархиосиф до улица Търговска. И там в момента се подготвя превръзване на абонатите към новите водопроводи от ВИК Враца. Същото се отнася за улиците Екзархиосиф и улица Стоянец Еда Скалов. Изпълняваше се и продължава работата по хранител ФИ 630 при резервуар 13 000, осигуряваше връзката на новите водопроводи с резервуара. Изпълнява се голяма разпределителна шахта в квартал Сениче, свързана с водоподаването на кварталите Дъбника и Сениче. Изпълняваха се водопроводни участъци на улица Александър Стамбулийски, Атанас Йованович при Матковско дере, на улица Иван Александър при училище Давид Тодоров, квартал Дъбника, по булевард Христо Ботев при бензиностанция Аванти и разпределителната шахта в квартал Сенич. Възстановяваха се бордюри в квартал Сенич. Започна изпълнение на водопровод и канал по оставащия участък от улица Рила. Напредъкът е незначителен, водопровод този месец е изпълнен 600 метра, а канал етап 1 не е изпълнявал поради липса на екипи. До момента за месеца са изпълнени 2000 квадратни метра възстановяване на асфалтови настилки, а като тръбопроводи до момента етап 1 е изпълнил 23600 метра водопровод или 54,4% от договорените 43 км. И канал си остава същото, което ви докладвах миналия месец, 14 000 метра или 48,5% от договорените 29 км. Срокът за завършване на строително-монтажните работи по договора на етап 1 изтече на 8 септември 2014 година. Изпълнителят в законно установения срок е подал искове към инженера за удължаване на сроковете съгласно договорните условия на ВИДИК, прилагайки изискващите се доказателствени документи. Исковете са съгласно подклауза 19.4 последици от непреодолима сила, подклауза 8.4c закъснения, породени от извънредно необичайни климатични условия и по подклауза 8.4a промени. Инженерът е представил подробен технически анализ, базиран на метода на въздействие върху планираното и анализ на глобалния ефект от събитието. Времевият анализ е извършен и за двете части на договора – водопровод и канализация. Община Враца като възложител се запозна с докладът и анализът на инженера за етап 1 и счита, че няма достатъчно аналитичен материал, има грешки и несъответствия между исковете на
на строителя и определените срокове от инженера и го върна на инженера за доокомплектоване и допълнителни обосновки. Реконструкция на водопроводната и реконструкция и удължаване на канализационната мрежа етап 2. Завършиха се водопроводите и връзките по булевард 2 юни в участък от разклона за Техномаркет Европа до църквата Свети Николай. Завършиха се работите по водния цикъл по улица Околчица и Екзарх Йозеф. През месеца се изпълняваше част от канализацията по улица Ханаспаро, Братя Миладинови, тласкател по улица Леденик, водопроводи по улица Елин Пелин и улица Андрей Николов, тласкател и смокател, помпена станция Винпром, хранител по улица Средна гора и водопровод за Мездра по улица Андрей Николов. Възстановява се настилката на гаровия площад. Напредъкът за месеца и тук е малък. Водопровод е изпълнен 645 метра, а канал 132 метра. До момента по етап 2 са изпълнени 21 445 метра водопровод или 63% от договорените 34 км, 13 116 метра канал или 66% от договорените 17,8 км. Договорният срок за изпълнение на строително-монтажните работи на етап 2 изтече на 26 май 2014 година. Изпълнителят в законоустановения срок е подал искове към инженера за удължаване на сроковете съгласно договорните условия на ВИДИК, прилагайки изискващите се документи. Исковете са съгласно подклауза 2.1 неосигуряване на достъп, съгласно подклауза 2.1а неосигуряване на достъп до площадката на помпена станция Бистрец, подклауза 8.4c закъснение породени от извънредни необичайни климатични условия, подклауза 8.4а вариации, по подклауза 8.4е закъснение породени от периодични спънки, причинени от други изпълнители на площадка. След преглед на приложените факти и обстоятелства, инженерът е представил становище за частта от претенциите, която той признава. На този етап не може да даде преценка за необходимото удължаване по последния иск. Община Враца като възложител се запозна с доклада на инженера за етап 2 и счита, че няма достатъчно аналитичен материал, има грешки и несъответствия между исковете на строителя и определените срокове от инженера и го върна на инженера за доокомплектоване и допълнителни обосновки. Реконструкция на пречиствателната станция за отпадъчни води. Към момента е изпълнен грубия строеж на новите съоръжения. Подаден е фронт за монтажни работи. Изпълнителят е предал оборудването за одобрение на инженера и то се разглежда от експертите на фирмата в Португалия. За сега няма окончателно одобрение или пък забележки. На площадката се работи на сграда решетки, зидария, топлоизолация и хидроизолация. На сграда въздуходувна, шпакловка, елмонтажни работи, монтаж на метална дограма. ВРО 4 се прави подготовка за тестване на съоръжението. ВРО 5 изготвя се проект за рехабилитация. Работи се монтаж на санитария на административна сграда и по технологичните тръбопроводи. От края на миналата седмица започна работа по ОВ инсталацията и фундамента на инсталацията за железен триколит. Все още съществува проблемът, свързан с запор на средствата на един от членовете на консорциума МАСА РЪДМА. По този повод кмета на общината проведе среща в общината с инженера на проекта и представители на всички членове на консорциума изпълнител. Бяха коментирани обстоятелствата и настояване от страна на община Враца за пореден път консорциума да уреди вътрешните си разногласия. От тази седмица на обекта работят около 40 човека. Срокът за изпълнение на строително-монтажната работа изтече на 26 септември 2014 година. Изпълнителят е подал искове към инженера за удължаване на сроковете съгласно договорните условия на ВИДИК, прилагайки изискващите се доказателствени документи. Исковете са съгласно подклауза 8.5 закъснение причинени от властите, 2 иска, и съгласно подклауза 8.4c закъснение породени от извънредно необичайни климатични условия. Събитията, причинили закъснението, са въведени от инженера в базовия график и оценено как критично влияе въздействието им на закъснението. Община Враца като възложител се запозна с доклада на инженера за пречиствателна станция за отпадъчни води и счита, че няма достатъчно аналитично
строително-монтажен материал, има несъответствие между исковете на строителите и определените срокове от инженера и го върна на инженера за документоване и допълнителни обосновки. Всички документи, свързани с исковете на строителите за удължаване на сроковете им съгласно ФИДИК, ще бъдат внесени в Министерство на околната среда и водите в управляващия орган за становище. Четвъртият обект е на строително-монтажните работи, рехабилитация на стоманен и реконструкция на съществуващия захранващ асбестоциментов водопровод от язовир Среченска бара до Враца. Първичните документи, които са в основата на всички процедури по съгласуване на подробния устройствен план, това са скици проект за всички имоти по трасето в горски земи и имотите в земеделски земи, в които попадат съоръженията на тръбопровода, са решени почти на 100%. Преодолян е проблемът, който имахме с земеделските служби в Берковица и Вършец, поради липса на поддържаща фирма на картите на възстановената собственост, където не можеха да ни издадат такива скици. По молба на община Враца, по изключение за тази дейност, Министерство на земеделието и храните ни предостави фирмата, с която Министерството има сключен договор. Така че това помогна почти на 100% да решим този проблем. Следващата стъпка е подаване на горните документи за становище в регионалната дирекция по горите в Берковица. При така развиващите се събития, прогнозата ни за сега е, че към края на ноември, началото на месец декември, можем да имаме разрешение за строеж за магистралния водопровод. За строителството са сертифицирани и разплатени до момента 38 милиона 900 хиляди лева, включително авансовите плащания. През изминалия период инженерът е сертифицирал 2 милиона 700 хиляди лева, от които община Враца разплати частично на строителите 1 милион и 400 хиляди, защото това бяха последните средства, които имаме по проекта в община Враца. Това е. Благодаря. Благодаря ви и аз. Колеги, преминаваме към третата. Извинявайте, не ви виждам, Красимир Донов. Колеги, да не прозвучи като въпрос, просто искам да коментирам. Плащат се някакви пари, свършват парите по водния цикъл. Не знам до къде стигна информацията с 70 милиона, които така им бяха дадени авансово. Разбрали са къде са тези пари, дали са затворени в евентуално в КТБ, могат ли да имат пари, за да строят. Чувам, нали, че има срокове, госпожо Рашева, които ще започнат вече този водопровод. Довеждащия, а дали ще имат парите, с които да го започнат, ако те са в невъзможност да го ползват. Не го приемайте толкова като въпрос. Ако искате, коментирайте го. Ако имате нещо, което да кажете по темата с парите и с строителството, кажете го, защото наистина не съм наясно. Те имат ли в самата финансова възможност да свършат тази процедура? Благодаря. И аз благодаря. Госпожа Рашева. Да, аз не го приех точно като въпрос, защото не бях някаква конкретна формулировка. Спазили сме всички законови изисквания, изплатени са авансите и там и на другите договори, както е записано и договорено. На координационните срещи присъстват представители на фирмата, спечелила на строителството на магистрални водопровод. Те декларираха, че веднага след като имаме разрешение за строеж, са в готовност да започнат изпълнението на работите. Представили са график за изпълнение на водопровод, имат представен график за асбестоциментовия с индикативна дата 1 декември, както ние сме им поискали, че тогава очакваме най-рано да имаме разрешение за строеж. И надяваме се да спасим и този обект в рамките на тази оперативна програма. Все още имаме голяма надежда. Само ако може да допълня по темата, тъй като тези тръби трябва да бъдат, те са специфични, заявени за производство, платени, трябва да ви отговорят на въпроса, тази процедура започнала ли, защото всичкото друго, дали ще купаят трасето, дали ще вършат някакви действия напред-назад, най-важното е дали те са поръчали да се изработват тръбите. От тук нататък ще стане ясно, реално дали ще го осъществят. Затова наистина не е въпрос,
това, което ви питам, молба е. Молба е, поинтересувайте се от тях и на следващата сесия ни кажете какво е реалното положение. Мога да не да ви отговоря, защото аз не просто трябва да се поинтересувам, аз се интересувам всеки ден и това е моята работа, да знам всичко какво се случва. Подадени са за одобрение два вида тръби при инженера. Едните той е отхвърлял, другите още се гледа. Всъщност има процедура, която трябва да се избави по одобряване на материалите. Така че няма как на този етап да се ги поръчали, но те имат да правят стоманен водопровод, при който няма тръби. Там има само спирателни кранове и катодни станции. Така че колкото е толкова. За самата и за тръбите ви казах какво е състоянието на мен. Рашева е също в духа на предното заседание, което беше посветено извънредното, посветено на водния проект. Има ли обявени нови обществени поръчки за изпълнител на участъците, за които бяха издадени повторни инструкции от инженера? Не съм сигурен дали госпожа Рашева е човека, който може да отговори, но ако имате информация, госпожа Рашева, слушам. Засипването също искам да се присъединя към изказването на доктор Златев. Просто трябва и телеграфирно да се засипва. По улица Митло Розов канала е много дълбок, вече от преките не може да се излиза. Създават се предпоставки за пътно-транспортни происшествия. Но първият въпрос така ми е интересно да разбера. Аз уже решим. Да, има инструкции, с които първи път не бяха изпълнени от инженера, насочени към строителите. Той издаде втори инструкции по наше настояване, които за част от тях има възражения на строителите, за които те посочват обективни причини за неизпълнението. За останалите проведохме среща при кмета на община Враца с целият екип на строителния мениджър и ги обсъдихме. Това са работи, които няма как да се възложат. Един бордюр на тая улица, една копчина на другата улица и инженера и техническата ни помощ, че на този етап това е нецелесъобразно и ако тръгнем да го осъществяваме, веднага ще бъдем пикани в сърха от строителя. Просто закона е на негова страна. И това, което ние правиме при така създалата се обстоятелства, имаме в договора с строителния мениджър, клаузи, на които се базираме, да им даваме указания. И на база на тези клаузи, господин Иванов каза, че сме ги задължили да по реда, по който ние казваме, да възстановяват улици, да ги асфалтират или подсипват. Да, Мито Розов е в лошо състояние и това е първата улица в списъка на етап 2, за която настояваме да се асфалтира, да се възстанови като асфалтова настилка, така че надявам се това да стане в близките дни. Добре, като казвате за повторните инструкции, че включват бордюри и други дребни работи, мога ли да се запознае с всички повторни инструкции при вас ли са? При инженера са. Това са документи, които той издава. За някои не е уведомява, но не е на 100%.